А в Силистра продължават да са затворени пътищата в целия регион. Не пътува и влакът за София. Вятърът обаче намаля чувствително и снеговалежът почти спря. Това даде възможност на близо 70-те машини на пътно управление да излязат още с нощи да почистят републиканската инфраструктура и по трите изхода за Русе, Шумен и Добрич. В момента няма бедстващи автомобили или хора по пътищата, но навяванията на места са над 2 метра. Спрели снеговалеж и вятър дава възможност на екипите на Енергопро да работят по електрозахранването, тъй като десетки селища в 7-те общини на региона продължават да са без ток. В областната болница в Силистра пък са прибрани предварително родилките, чието термин е тези дни. Предварително са извозени и пациентите на хемодиализа, които са от отдалечените селища на областта.